Няма да тръгне повече надолу. Иде се върти ти. Пръчката там е, стожи отстрани. Няма ми се въртиш ти. Аз я знам къде теш. Аз съм въртя спрямо пръчката, човек. Дърпай, Тодоре, излиза. 20 метър си. Аз ще към Джосан спокойно. Дърпай. 20 метър си, още Много малко. дигаш пръчката нагоре. Неделчо, 20 Аз ще отида да метъра. я взема. Аз ще към Джосан, снимай клипа. Устай! Добре, хайде. Като видиш цвета, ще ми кажеш. Тя е на 15 метра. Нема. Синото и на синото е вързан лидера. Ели го влака, влака. Горе. Цвят видя ли да взема канчета? Малко лодката. Въртя се, съм спирал. Добре. Имало и зелено. Ето я, виждам я. Дай. Имам канчета. Пак най-трудната работа не са пада. Ето тук искам да ме изкараш малко на страни, бати. Му опитвам се, ама тя вече е неконтролируема тук. Тодоре, искам от тази страна, ако може да ме такова към Джосан. Айде, не, тук, там иди, там. При пръчката иди. Спани влакното, убери го на ръка и така. Тодоре, тук май ми удари рекорда. Тук ме удари в гърба точко. Чакай. Аре бе, тази тъпата канджа да еба майка. Ай. Не си я закачил. Да. Чакай. Давай, виждам. Айде. Я, пази се.